Така. Сега ще си говорим за SQL Injection Attack. И ако не знаете какво е това, това е номер на кола, последвано от SQL Injection. Като идеята на човека е много проста, нали? Хем да му е валиден номера, хем като го засече камера, директно да се дропне таблицата с всичките неща. Drop database. Тук не го е написал много добре, но идеята му е да се дропне цялата база и съответно нямаме никакви проблеми. Какво е очакването на човека? Очакването е да няма никога глоби. Само направя, че не съм сигурен. Да, пусна го, добре. Да, очакването е да няма никога глоби. Този е бил доста предприемчив, така да кажем, потребител. Може да не е това нещо. Може и, примерно, да напише глоба, като например на шефа на полицията, не, това много ще ми хареса. Или на баб Бойко да му напише една глоба. Както си пожелаете, това си е SQL Injection. Идеята тук е, че имате един чек решение, софтуер, който взима този стринг, този текст, и го превежда на истински текст и после го подаваме на някакъв софтуер, който трябва да хендъл на този юзер инпут, като се очаква този юзер инпут по принцип да бъде само номерът на колата, очевидно. Обаче ако там не се прави добра валидация, защото се очаква и там да се виждат само номера, защото тази камера би се дала добавя само номера, нещата ще станат доста по-различни. Така, и за целта тук Васил ни е направил една много приятна презентация за SQL Injection. Буквално си ползвам неговата, не съм писал нищо, даже не бях чел преди малко. Така, първо да разберем какво е SQL. SQL е език за програмиране в общи линии, така трябва да го разглеждате, т.е. може да направите буквално всичко на него, ако искате. В повечето случаи в момента SQL се пише директно от някакъв друг софтуер. Т.е. ти използва се едно нещо, което се нарича ORM, Object Relational Model. Mapping. И сега, ORM-ите, идеята им е да направят писането на ето този тип query-та, които би трябвало са, за мен лично това е human readable, спрямо ORM нещата, да може това нещо да се превърне като обект в кода ви, и на този обект вие да му подавате username и парола или whatever. И, това вече да се, когато изпълните съответния метод върху този обект, това да ви генерира това query и това query да се изпълни към базата и данни. Сега, какво точно прави SQL? Първо трябва да знаете, че самите SQL бази са таблици. Тоест, това е табличен вид представяне на данни. Всяка една колона обаче в тези таблици може да има различен тип данни. Тоест, едната колона може да е текст, другата може да е integer, третата може да е float, четвъртата може да е IP адрес, петата може да е дата и whatever. Имате зависимост от това каква база данни използвате, разполагате с различни видове колона. От тази нататък това нещо ви се записва на hard диска в някакъв формат, който съответната база данни ви поддържа. След това имате протокол, по който вие да достъпвате тези таблици. Пак зависи кой SQL използвате, имате различен протокол, различни портове и така нататък. Този протокол, самият той може да има проблеми. Ние от SQL Injection никъде не разглеждаме тези проблеми. Това, което ще разглеждаме е само този програмен език SQL, тези query-та, които ние ще пишем, които за хората, които не знаят какво е SQL, имаме няколко типа query-та Select, който ви дава някаква информация, извличане на информация от таблица или повече таблици. Имате delete за изтриване на информация от дадена таблица или повече таблици. Имате update и insert, които са за да промените някаква информация в дадена таблица или да добавите. И имате някакви специфични, които са за съответния тип база данни, които са валидни само за тези стейтменти, са валидни само за съответния на съответната имплементация. Така, интересното нещо е, че някои от тези бази данни, като например Oracle, Microsoft SQL, PostgreSQL, поддържат вие да изпълнявате други програмни езици вътре в SQL. Съответно, трябва да знаете, че SQL Injection не се свежда до изпълняването на SQL код,
а може да бъде през SQL, чрез SQL Injection, да се направи System Command Execution, може да се направи всякакъв path или file disclosure. Тоест SQL Injection повечето хора го свежда до това да променим дадена таблица, да извлечем информация от тази дадена таблица. Докато аз ви казвам, че това е повече, отколкото повечето хора казват. Така. Така, значи PHP, тъй като предвам си говорка за него, взимаме юзера и паролата, това е MySQL Query, в което ние слагаме директно юзера и паролата, без никаква валидация. След което очакваме на юзера и паролата да бъдат ето тези неща, не, и да видим това Query да се направи. Това не е като ползва на ORM, тук няма никъде в презентацията как се ползва ORM, имайте го предвид, само директно на SQL Query. Така, добре, обаче ако паролата се получи да е нещо ето такова, това което се получи, забележете е, че паролата ще ни е празна и това тук ще бъде вярно. До тук вече сме направили SQL Injection. Въпросът е, че това SQL Injection е безобиден за някакъв случай, не е някаква голяма драма. С изключение на факта, че ако вие не сте подали парола, ако вие не сте подали парола, сега това оле тук е така, ще каже, че е true и тогава юзернейма и паролата са верни и вие ще са логни. Това разбрахте ли? Или да го обясня по друг начин? Някой да не го разбрава. Окей. Така, продължаваме нататък и тук вече отиваме на пример от номера на човека, където имаме кавичка, точка и запетая и drop table users, изпълни го е това нещо и коментар. Така, сега какво се получава тук? Получаваме, че не е TMP, тук ще да е без TMP, защото не сме сложили TMP, тук трябва да има TMP, извинете. Ще го правим в презентацията. Получаваме точка и запетата и получаваме още едно query. Което е проблематичната част. Не, забележете, сега защо слагаме този коментар е така и така, и тези две тиренца. Идеята е, че накрая на нашата query, по принцип, така едно, че има кавичка единична. Ние искаме да дизейблваме тази кавичка и да дизейблваме само коментар. Правим безпроблемна за нас и току-що дропнахме таблицата. Това е вече по-опасен за мен SQL Injection, където кръпва данните. И това е проблемно за много хора, защото примерно представете следната ситуация. Имате някаква база данни на вашия сайт, имате възможност за този тип SQL Injection, вие правите бекъп на вашия сайт и го правите последния начин с репликация на друга машина. Тоест искате, ако ви умре едната машина, да може другата веднага да продължи. Имате лайв репликация и нямате реален бекъп, офлайн бекъп на вашата база. В момента, в който се изпълни този SQL Injection, ще бъде дропната таблицата на първия MySQL сервер и след това ще бъде дропната и на втория MySQL сервер, защото това query ще бъде репликиран. И ще изгубите и двата SQL сервера. И до тук с вашия бекъп. Така. Сега, ето тук това ще ви оставя да го прочетете, да се забавлявате. Little Bobby Tables. Наистина е възможно, значи знам за поне два примера, един от Европа и един от Штатите, където човек е решил да попълни документите си за самоличност с SQL Injection на тях. Тя да имате преди, че говорим за двете държави, в които това се е случило. Човекът е подавал документи онлайн, това се случва онлайн, и реално не ти искат документ за смяна на името, а просто си пишеш новото име, което искаш да бъде. И те ще верифайват там или нататък, те се справят. Съответно, човекът е пробвал да напише SQL Injection и буквално, тъй като добре се хендълнали, примерно щатът си спомня, че наистина добре бяха хендълнали това нещо, човекът си беше сменил името на Dot Tables. Да, имаше снимка на личната му карта, щатите, може да гугълнете и да проверите, не ви лъжа. Има снимка на човека с личната карта, Dot Tables имената и така нататък. Просто готово е, че в случая хората са сетили валидирали си правилно на
импута и просто са му дали това, което той иска. Един друг случай, някой буквално второто му име беше Нъл и му казаха, не може да бъде. Да, това е друг казус, наистина има такъв казус, той не е един. Има някъде, но е валидна фамилия, мисля, че индийците беше това нещо, но е наистина валидна фамилия и този човек отива да се регистрира в друга държава като чужденец. Те му казват, че мога да го регистрират, защото му е невалидна стойност за тази система. Вкара се в приключение човек. Така, значи SQL-а, като цяло, идеята е да първо да можете да имате дескриптивен human readable език. Затова той има тази така, select, еди какво си, еди какво си, кое поле, кое поле, кое поле, след това from, еди коя станица, еди коя станица, еди коя станица. Което е идеята е да бъде human readable. След това обаче, начинът, по който ние трябва да работим с тези данни, се сблъсква с човешката реч и заеднъж се оказва, че не може да бъде точно така. И стандартът се променя многократно. Това, което ние работим като стандарт в момента, мисля, че е скоро 2001, може би, или 2010, едното от двете, кой е latest SQL стандарта. SQL стандарта е доста голямо нещо. Той дефинира не само самия език, ами какви други неща може да правите в езика. Какво е таблица, какво е схема, какво е база данни. Тия неща се дефинират от стандарта. И тук интерпретацията на този стандарт се явява Microsoft SQL, Oracle SQL, PostgreSQL, MySQL, SQLite, не, различните имплементации, решават да имплементират различно както големия SQL стандарт. Как? Та, сблъскваме human readable езика с нещо, което програмистите се свикнали да виждат. Не, if, case, някакви такива неща, които сме свикнали да виждаме. И изведнъж, когато това нещо го сблъскате, някой от вас знае ли за SQL case? Освен моята хора, някой друг. Кейс. Значи, казва се следния. Имате едно поле. Искате това поле, ако има числото 1, нали, това е цифрово поле, ако има числото 1, когато селектвате, да ви показва Monday, ако има числото 2, да ви показва Tuesday, ако имате числото 3, Wednesday и така нататък. Само че вариант 1 би бил, вие да направите селект на тая колона, която е capital weekday, from table ready classy и да вземете това число. И после във вашия код, на какъвто и да е език, да направите конвържен от числото 1 до съответния ден. Не така. Което не изглежда тривиална задача. Обаче, представете следното нещо. Имате софтуер, който е писан на един език, на втори език и на трети език, който трябва да изпълнява същото това, кое е. Съответно, изведнъж ще се окаже, че вие имате това конвържен на един, втори, трети, на три езика. И сега, за да го нямате това нещо на три езика, решавате да добре, нека да направя това нещо в SQL. И откривате, че в SQL има един стейтмент, който се казва case, и казвате, case е това поленце, едно. Тогава, изпишем и мънде, case това поленце е две, тогава изпишем и едни класи и така нататък. И го правят. Съответно, което виждате, select case едни класи и така нататък. Това вече не е много хуманитово. Ако имате два такива кейса, изведнъж нещата стават драстично по-дебели. И когато разберете, че има някакви хора като нас, дето пишат по 2-3 екрана SQL statement и това нещо трябва да работи, това вече е тотално не human readable, гарантирано. Когато това нещо го съчетаем на 2-3 екрана SQL statement с неразбиране на базата данни и специалните различия между имплементацията на различните бази данни, се оказва, че много лесно може да направите нещо, с което може да счупите базата данни. Така, входните данни, следващото нещо. Имате следния казус. Сега искате да запишете едно число в таблицата и в тази таблица полето ви е числов тип. Сега обаче, вие пишете PHP, което не много, да кажем, че не различава разлика между текст и стринг, между стринг и интегър, когато става на този едно число. И го подаде това нещо и сега колкото е, че тук PHP модула отдолу
майско опер, не майско базата, трябва да, да разбере. Вие сега стринг ли се опитвате да запишете на базата данни на конечето за един, което е integer, или число се опитвате да запишете. Трябва да знае конвържен на тия данни. И това не е само в PHP, в Perl, в Python, в Ruby, във всички скрипто езици, човека, който е писал съответния модул за връзка към базата данни, той е взел решението за вас как ще бъде транслирано това число. Вариант едно. Връзка към базата данни. Тай query към базата данни, проверяване и това поленце, в което вие искате да запишете, какъв тип е. Взимало типа и базирано на това нещо, тай конвържен от това, което вие искате да инсъртнете в тази таблица. Никой не прави. Причината е много проста, това е супер неефективно от гледна точка на перформанс, на всеки един сърт да проявява какъв тип са данни. Съответно, сега вече трябва да направим assumption. Това е число и няма нищо около него, което го прави string, разберете буквичка, точица и така нататък. То тогава това нещо ще го приемем, че е число и ще го сложим в integer, в логката като integer. Обаче в това число е примерно 10.0, което вече ни е float. Сега въпросът е какво ще направи модула. И на модула пак прави проверка на това число. А това число има нещо, което да може да го прави на кълвъпна до число, целочислен тип и да го прати на базата данни да го запише. И тези всичките конвенции, те се случват отзад. Ето вие не ги знаете, защото вие не сте чели си кода на това, дето е писал MySQL модула. Като не ги знаете, изведнъж се оказа, аз да давам стринг, то го прави на число, автоматично кътва някакви неща, някаква чиста за мен, слага сигурно, то работи, докато изведнъж не се чупи някъде. Проблема е, че вие трябва да знаете за тези странности. И сега, забележете, че в целия курс ще говоря за странности на различните езици. Това са неща, които трябва да знаете, за да може да работите с използваните езици, в случая сега и с базата данни. Следващото нещо е, какво да класно отратя, значи представете си едния казус. Web сервер, който ви пуска PHP-то, е настроен да работи с UTF-8. Connection, който вие правите към MySQL, обаче е направен да работи с Latin едно. Самата таблица, която вие сте направили, обаче пък е с CP12.1. И сега какво се случва, тук е така. Значи текста, който идва през браузъра, да кажем в Windows, не знам с какъв формат там маски. Съответно, това нещо идва до WebServer. WebServer да казва, окей, аз обаче ще ви изпълнявам това нещо в контекста на UTF-8. Правим някакви конвенции на тия стрингове, които мачват от тук, които намеси UTF-8. Изпращаме тези стрингове като UTF-8 през нашия connection, който е Latin 1. Сега трябва да имаме преди, че Latin 1 не мачва всички символи от UTF-8. Съответно, те се конвъртват още веднъж. Транспарантно за вас до MySQL. MySQL протокола си хваща всичко, вижда обаче, че таблицата е в CP12.1, взима вашите Latin 1 стрингове, които току-що сте подали и кръбътват прозрачно за вас, без да върне никаква грешка в CP12.1 и го записва това нещо в стринг колонката на вашата табличка. Познайте ABC, които аз съм подал в браузъра, какви символи са в базата данни. Никой не може да ви каже в момента, след като не го пробва. Причината е, че много неща са се навързали да променят correlation-а и chance-а. Сега, какво беше correlation chance-а, това запита. Ще ви изложа следващия път, ще го проверя и ще го кажа. Има разлика между correlation и chance-а. Сега трябва да имате преди, че различните бази имплементират част сетовете по различен начин. Например, MySQL е толкова върсатайлна и той буквално е швейцарското нощче на програмистите за база данни. И дава за да направите табличка, която цялата табличка by default ще бъде тренирана с част сет CP1251. След това обаче втората колонка, само втората колонка от тази табличка ще направим да бъде с част сет UTF-8. След това обаче седма колонка искаме да я направим с някакъв друг час, платина до. 12-та колонка в тази таблица искаме да направим в трети час. И заведнъж се оказва, че нашата таблица не може да си мислим, че тя приема UTF-8, ама тя реално да приема няколко различни типа данни вътре час. Това го комбинирайте с това, че самият протокол, всеки един connection може да има различен час.
Тоест, сетва се всеки един connection, вие може да сетнете част сета. И това се контролира или от конфигурацията на MySQL ви, или от на MySQL клиента ви, или от това как вие си, какво вие подавате в connection. И освен това, трябва да кажа, че MySQL специално, то толкова добър на език за програмиста, че ви дава възможност да изпълните едно query с един чат сет, в същия connection да смените чат сета, да изпълните друго query с друг чат сет, отново да смените чат сета, но да изпълните трети query с друг чат сет. Няма абсолютно никакъв проблем да направите това нещо. Ема няма какво да го правим. Какво? Има ли кейс, който се случва това? Аз лично виждал съм къде се случва, не съм разбрал защо това е... Какво е имал предвид автора? Тук е един въпрос, който задам много често, че такива неща. Нали, защо просто не се избрали да използват един чат сет, който обхваща абсолютно всичките им чат сета, които им трябва. Нали, дори в най-лошия случай да минеш комьюнити F16, защото използваш мандарин и латера, други стани чат сетове. Ти имаш един по-голям чат сет, който ги обхваща всичките винаги. Така че може да го запишеш. Пък и в най-лошия случай да го направиш окей да са 2 UTF 8 и UTF 16, но пак ще го си добър, винаги може да конвъртваш всичко до UTF. Има достатъчно много добри функции за конвъртване на данните до UTF. Съответно, като искате да стълнате нещо с различни част сектора, конвъртвате до UTF и от UTF обадите в съответния част сектор, който ви трябва. Което е според мен най-добрия вариант да го направиш. Но има и трикове. Значи, пак ще се върнем на MySQL. MySQL пък, за да улесни програмистите, има функции за конвъртване от един част сектор на друг част сектор. Тъй като нали, може една колонка да е в един чат сет, това че трябва там да е в друг чат сет, можете в селекта да направите селект колонка 1, колонка 2, колонка 3, обаче функция от колонка 3, която ви връща нали, в другия формат. Защото много често се налага от лаца на да конвъртваме до UTF-8, защото не сте знаете, че първоначално трябва да бъде UTF-8. Разни такива трик ще се получават много. И освен това имате и специалните символи. Сега специалните символи за SQL ние трябва да видим, че имаме точка и запетая за края query, което е очевиден казус. Обаче, представете си, че injection, на който се случва, е буквално injection на нови данни. Но тогава, следващото нещо, което трябва да предвидим, са единични двойни кавички на съответния казус. Защото ние можем просто да добавим нещо. Единична кавичка е запетая и след това да пише друга колонка, равно на еди квоси, съответно вие да смените стойността на данна друга колона на същия ред. Съответно, можем да се ограничим до единични кавички, двойни кавички, точка и запетая. Като и малко показах, тиренце за коментар. И така, би трябвало за това да се ограничим. MySQL Escape String, където което се ограничило до това нещо. След това MySQL Real Escape String се ограничил като два още мъничко. И накрая, когато се каза, не трябва да правим това нещо, разбрави се, че е голяма грешка. И се реши да го правят повече. Защо? Защото, когато са видяли, че те ще скепнат всичките кавички, до момента, в който някой не се сети да сложи скепните кавичка. Когато изкепнеш кавичката, това, което се получава, се получава escape, наклона, пак кавичка. Все има някакъв начин да го завъртиш, при което и SQL Injection, което изглежда доста странно, с много спешъл чаракъри, ама към работи на кой му пука. Така, спешът чарактерите са много голям проблем на SQL и затова повечето пъти гледате да лайтлистате. Т.е. те работят на принципа повечето функции, които правят escape на спешът чарактер, работят на принципа на блеклиста. Това са и чарактерите, които трябва escape на задължително. Обаче проблемът е, че те не взимат предвид напред-назад какво има преди след тия чарактер и по някой път доста тривиално атакуващи успява да ги изложи. Съответно, това не е добър подход. Така, преди да продължа нататък, само да обясня, това е разликата ми. При малко видяхте SQL Query, както да върна обратно. Ето тук имаме едно SQL Query, където ние подаваме някакви стойности. Ето по този начин. Това е най-безумният начин да се изпълнява Query. Защо безумен? Защото тук вие билдвате Query динамично с User Supply данни, без да казвате на SQL Server на другата страна, тия данни какъв тип трябва да бъдат и SQL Server изпълнява каквото query ви има да даде. Сега, вариант едно би бил да изнесете това query по-нагоре, както бяхме правили в примера на документацията на PHP и с printf да билдвате това query и да го дадете това цялото query билднато вече на SQL Server.
Тя има предвид, че всеки един от тези сървърите има една фаза, която се нарича анализиране на SQL query-то, при която фаза се вижда и кои таблици ще се използват, кои полета от тези таблици, в какво ще се търси, дали ще ползваме някакви индекси, какъв тип са всяко едно от полетата, за да може да преценим, кой ще бъде най-ефективният начин да потърсим данните на хард диск. В този момент, когато ви давате едно цяло query, базата не е готова за това нещо, тя не е направила анализа на това query, тя не знае кои таблици и така нататък. В този момент вие предавате едно нещо, което на цяло базата трябва да го пресметне. Обаче всички бази вече, без изключение, от много години, поддържат едно нещо, което се нарича prepared statements. Тези тук са директно execution на statement в SQL Server. Все едно се вързвате с конзолната команда на SQL Server, PSQL, MySQL, whatever, към SQL Server да изпълнявате някакви query. Prepared statement-ите се различават от стандартния execution на query-та, като вие си билдвате query-то. Представете се сега, тук е така мястото на на мястото на админ и тмп, да ги няма тия единични кавички изобщо, и там да има по едно въпросително. Какво е това въпросително? Вие давате това query цялото на SQL Server през вашия connection. SQL Server взима това query и вижда, окей, аз трябва да отворя таблицата users, трябва да проверя колко юзера имам от там, където юзернейма и паролата са ми подали. Съответно, базата данни вече знае какво е вашето query. Знае, че трябва да очаква една стойност за юзернейм, една стойност за паролата. Знае какъв тип са тези данни. И когато вие ги подадете тези данни, дори там вътре да има точка и запетая dot tables whatever, то просто го взема това като стринга точка и запетая, защото вие там не билдвате на ново query, т.е. няма да се анализира това query. Тая фаза вече е минала, разберете ли? Затова се използват prepared statement. Дори при insert, при update, когато много хора казват, аз ще използвам, тъй като аз правя един insert, не искам да правя повече, няма нужда първо да го преперам този insert. Напротив, винаги има нужда да преперате стейтмента, защото това ви гарантира, че SQL Server първо вече направи оптимизирана схема, по която ще изпълни това query, и му трябва само данните, които искат. Сега, тук е една подробност малка. Представете си, че тук е така users табличката ни, е нещо, което се слага в това query динамично. Ето тук вече е трик. Тук това, което се случва, е, че вие трябва да се уверите, че тази таблица няма да бъде user supplied данни. Тоест, какво правим в случая? Аз ще разкажа какво аз правя, по принцип, какво аз смятам, че е правилно. Не казвам, че това е най-добрият подход, но това аз правя за такъв тип SQL query-та. Получаваме user supplied данните, верифицираме си user supplied данните, базирано на които трябва да изгледат таблиците. И базирано на тия данни, отивам в един хеш, който базирано на тип на key hex, получавам таблица Y. Разбирате? И съответно, с този хеш, аз си гарантирам, че данните, т.е. стринговете, които ще сложа в SQL query-то, са мои валидни данни, които аз съм написал, аз съм hard-coded в кода и няма как тия неща да ви бъдат user supplied, при което или просто няма да имам таблица там, или ще имам някои от таблиците, които аз съм написал. Никой няма да има SQL injection. При което след това правят това, което е отново с printf, вече с моите, моите данни, не user supply данни. Правя си това query с въпросителните, плащам го на сървъра, това е prepared statement на сървъра и тогава вече на сървъра му плащам за prepared query hex, username admin, pass tmp, сървъра го изпълнява. Това ми гарантира, че няма да имам SQL injection. Ако обаче вие позволите по някакъв начин поленците, които селектвате, или таблиците, които селектвате, или нещо в Aware Clause, да стигне от юзера директно без SQL query-то, няма значение, че, че след това сте направили prepared statement. Няма никакво значение. Вие трябва да гарантирате, че SQL query-то стига винаги гарантирано билдното от вашия софтуер. Само със стойностите от вашия софтуер. Сега това тук не казва, че може да се направи друг тип SQL injection, което е да се възползваме от това, което вие сте написали в софтуера и да съберем A, B и C и с тези неща да инжектим кода. Сега има и толкова добри хора, ако достатъчно много неща сте оставили в софтуера, които са възможни да се пипат от атакуващия, винаги е възможно той да ви билде query, което във вашите стрингове вие сте сложили някои от магическите чарактери на SQL. Тире, единична кавичка, точка и запетая.
Има и други просто не ги помня, те не са основните. Да, ако тези неща ги имате, винаги някой може да ви абюзне вашия софтуер, той сам да билдне query, което е има injection. Така че просто трябва да внимавате, вие какво славате, вие какво славате в тия query. Така... Така, освен тия, мисля, че има още един-два, ще проверя преди да го преди следващия път, за да добавим какво има друго. Така, предложението на Васил за изпитване на всички съмнителни символи много често е окей. До момента, в който не е окей. Примерно, в който човека иска да се смени името на Drop Tables, ами вие му давате тази възможност. Как се е случило това да работи? Разбрахте, спрепоят стейкната, това със сигурност ще сработи и той ще се сказва вече Drop Tables. Така, разказах ви за Double Escape-а. Така, Double Escape String-а, да. Така, Prepare-а. Ето как изглежда това нещо на... това по-скоро прилича на Perl. Не. Не, това е PHP. Това е PHP. Така, гледам байд панелс там. Да, ето ни което. Тук слагаме юзър, тук слагаме парола и това са нещата, на които ние ги вързваме. В първо е по подобен начин, само че слагате въпросителни изобщо не ги именувате и е първо, второ, трето, четвърто. В PHP може и двете. Прекрасно, в PHP може и двете. Така, след като байднете тези параметри към това query, вие го екзекютвате. Сега, за да го разберете, трябва да кажем, че когато се изпълни този statement, когато се изпълни prepare, това, което се случва е, че PHP интерпретатор е предавател с табата с connection към MySQL, да кажем, му казва, приготви ми ето това query, при което MySQL сървър му връща едно ID. Това е ID-то на, което, на това query. И за това ID ние му подаваме някакви параметри, ето това са ни параметрите, и тогава, когато го екзекютваме, реално предаваме на сървъра по другата страна ID-то, което ни е препарат стейтмента, както виждате, ето е този стейтмент, и след това му подаваме параметрите, които ние сме подали за това query. Така... сега... Какъв е проблем с ORM-ите? ORM-ите не ви дава възможност да се напишете лесно SQL собствен. Т.е. ако е хубав ORM, ще се опита да направи всичко възможно, да не ви даде възможност да се напишете сами SQL query. Причината е, че би трябва да се държите връзката между данните и кода да бъде много близка и вие да се работите само с данни. Реално, изобщо да не ви интересува, че отзад има база данни. Когато трябва да направите нова таблица, се използва едно нещо, което се нарича миграция. Т.е. пишете си вие скрипт, който казва, променяме този обект от такъв тип на нов тип и в новия тип изведнъж факт в базата данни означава една таблица 1, която е имала 4 поленца, сега да има 5 поленца примерно, защото вие в вашия обект сте дефинирали нов тип данни в обекта. Това нещо се изпълнява като миграция на базата данни за ORM-а и вие създавате още една колона. Или вие създавате една таблица и преместите всичките данни в новата таблица, плюс празна тая новата колона. Сега, тук основният проблем е да разберете какво прави ORM-а за вас. Дали ORM-а ще вземе решението да едитне таблицата и да добави още една колона. Или ORM ще вземе решението да направи нова таблица и да изкопира всичко. Когато имате 20-50 рекорда в една таблица, няма никакво значение, което вече ще направите. Когато имате 20-50 милиона рекорда в една таблица, нещата вече стават малко по-различни. Когато имате няколко милиарда рекорда в една таблица, със сигурност да копирате данните изобщо не е feasible вариант. Докато ги изкопирате, няколко милиарда други записи може да се влезе в същата таблица. Така че ORM има точно този проблем, че не знаете какво точно се случва и вие трябва по някакъв начин, много готово, повечето ORM, поне имат флагче, с което ми казвате, няма ви дъпни, какво е с кое query се билдва. Така, ORM-ите обаче в повечето случаи не знаят коя част от кои от таблиците имат индекси, в кои поленца. Какво са индексите за една база данни, също е един интересен казус. Значи, знаете какво е хеш. Представете се следния казус.
Ако искаме да намерим дали една стойност съществува в една таблица с 20 милиона рекърда, вариант едно е ни байнери сърч по цялата таблица и да намерим не и в дали го имаме съответното нещо. Вариант 2 би бил, ако имаме хеш върху колонката, върху която търсим и просто да проверим дали такава стойност в нашия хеш има. И индексите на базата данни са точно такива хешове, B-дървета, Radix-дървета, независимо от каква имплементация имате в съответната база данни. Така, това, което правите, колко е часа? 9.30. Така, ще имаме. Така, това, което не знае ОРМ-а, че ви имате тези индекси, означава, че той не може да направи супер ефективно query в Where частта. Where частта е нещо, което казвате на SQL Server по какви полета да търси. Тя да сме честни, ние повечето програмисти, самите те не знаят мене, всички програмисти, които познавам, които съм питал някога, смятат, че знаят много да е SQL. И аз мога да твърдя абсолютно същото нещо и на мен също ми казвали, че не знам много да е SQL. Проблема е, че повечето програмисти наистина не го знаят дори на достатъчно ниво, че да могат да работят с прости неща. Обаче виждат неща като join в SQL, които правят следното нещо. Дават възможност с едно query да направите релация между две таблици и да вземете само полетите, които ви интересуват от едната и от другата таблица. Което е много готино, обаче ако не се сещате къде имате индекси в кои полета, може да направите join, който изисква едната таблица, една колона от едната таблица, да се сърчва всеки път за всеки ред от друга колона от другата таблица. Сега, когато таблицата са ви 20 на 20 реда, също е 6. Обаче 20 реда на 20 милиона, изведнъж нещата стават доста различни. И когато направим милион на милион, примерно, което също съм виждал доста често, нещата стават вече много зле. И сега, тогава, ако нямате индекси, буквално не можете да се справите с тази задача, няма да стигне процесът. И само създавате си индексите и решавате това проблем. Обаче индексите са проблеми. Колко повече индекси имате, това означава колко повече да забравите всеки един инсърт на базата. И всеки един апдейт на базата. Базите всичките са паралелни, т.е. в един момент от времето може да имате 200 connection, 200 connection да правят апдейти. Едновременно 200 пъти няма да апдейтите индекса. Тя някак си да вземете решение кой ще апдейтне индекса, което означава, че индексът ви не и винаги е 100% верен. В един момент от времето трябва да кажете вярвам или не вярвам на индекса. И тия неща ОРМ не може да ги вземете индекса. Освен това, ОРМ много от ОРМ-ите ви казват, ние ще ви секюрнем данните, които ще изпратите на SQL. Обаче, ако решите да билдвате query-то, момента, който казах за таблицата, момента с таблицата е по-честен казус, много рядко, ако билдвате коя колона да се вземе, ОРМ-ите не валидират тази информация, която е за билдването на query-то. Те валидират информацията, която е в where clause, where username, name, и какво се, т.е. тази част се валидира. Обаче предната част, където е форма, където със създаването на селекта, quick колони, много често се случва ОРМ там да пропусне. Т.е. разгледайте примерно на PHP, AdoDB, един много така разпространен на ОРМ, да следите CV-тата за този ОРМ, ще разберете за какво говорим и къде точно хората са пропуснали. Подобни ситуации имаме за Java ORM-ите, за .NET ORM-и, поне тези, за които аз знам. Според мен има всички, но и мога да кажа за два-три, които със сигурно знам, че там много често се случва да не се прави валидация. Освен това, не казваме, те не са супер гъвкави, отгледна точка на това, че те винаги билдват което по един определен начин. Обаче вие като да разбирате как работи примерно SQL Analyzer фейза на вашия SQL Server, можете да подадите по-добър начин примерно колоните, които ще селектнете или where clause-те, които ще изберете, което да направи колоните изведнъж 10 пъти или 100 пъти или 1000 пъти по-бързо от начин, в който ORM ще ви билдва. И сега, тук е идва момента, в който заради перформанс, хората заебават ORM. Сега, тя имате преди, че аз много мразя ORM. Въпреки това, мога да кажа, че има случаи, в които ОРМ наистина им решава на доста хора проблемите, когато наистина те не знаят SQL, обаче се знаят добре този език, ОРМ може да им развързва ръцете, като просто им даде начин те да се сторват данните. Това е много хубаво, би било странно да не знаеш SQL, но виждал съм такива хора, които програмират много добре на един език, но не знаят SQL. Познавам такива хора. И ОРМ тогава върши работа. Обаче да
ползваш ОЛМ, когато вече знаеш SQL, и това вече е интересен казус. Какво ти казват? Ами, тъй като ние пишем Object-Oriented Code, решихме да ползваме ОЛМ, за да сме по-близо до Object-Oriented. Без той си на Object-Oriented Code, ама си напишете коректно и всичко ще бъде наред. Защото да дитнеш ORM query е доста по-сложно, т.е. защото вие не знаете какво което, вие трябва да поделите по точно правилен начин данните, което също е много сложно да се направи. По-добре, ако ORM не ви позволява да се напишете което, да зарежете целия ОРМ. Така, тук се е скорова, някакви въпроси, да? ORM няма някакъв за това, да не знае кое е по индекс, кое е, как е... Някои ORM правят структура, т.е. как работи ORM, когато го ползваш от два конец, а не когато го имплементираш по средата на девелопмента. Това е огромна разлика. Когато го ползваш от началото на девелопмента, ORM знае каква таблица е направил и за всяка една таблица знае за коя колона е направил индекс. Това го има, когато се дефинираш структурата на обекта, може да кажеш кое искаш да ти е индексирано и кое не, и като по някакъв начин го подаваш като клопата на съответната част от обекта. Много работило, върши работа. В тази ситуация ОРМ знае къде имаш индекс. Обаче, това пак не го прави ни секюр. Просто го прави малко по-умен, но това не са всички ОРМ. Другия казус е, представи се, че ти по средата на девелопмента, вече след като имаш направена база данни, направени таблици, решаваш, че ще добавиш ОРМ. В този момент ти можеш да дефинираш обектите, но директно да забравиш да дефинираш индексите, по простата причина, че той няма нужда да ги крейта. Ти вече имаш крейта, ти имаш SQL дъмпове и не ползваш тази функционалност. Много често това е грешка при имплементацията на ORM, т.е. да забравиш да сложиш къде си индекс. И ORM тогава не знае, и си ги пилдва едно след друго, какво отбоя. След това, като направиш кофтото на тази ситуация е, че когато нямаш много данни в базата, разбира да имаш само 2-3 милиона записа в базата, те колегите работят. И в един момент от ред стават 5 милиона записа, но то е буквално е да сте лекичко перформанс проблема и в един момент от ред стават така. И когато хитнеш тази стена, реално разликата е примерно 100 хиляди записа, може и 10 хиляди записа да бъде. И това какво може да се случи в рамките на един-два дни за твоята база. И като се случи, изведнъж ли, какво направихте? И тогава ще казвам, ние нищо не сме какво направи. На базата са щупени някакъв CPU изичива. Гледате ни същи, което ни лопват едно друго. Този проблем се случва точно, когато това е набил на някакви супер тъпи което. Много често ми се е налагало да обяснявам на програмистите ме. Ето ти от това което, виж това което си написал, пускам ти го, виж отнема 2-3 минути да се изпълни. Взимам това което, без да добавям нищо по него, само да разместя нещата и изведнъж това нещо е 10 секунди. И 2-3 минути, 10 секунди, не? Ти гледаш от перформанса, едно и също което, само че разместя нещата. Или пък другия вариант, само, тя тази таблица няма изобщо индекси, виждаш на кои са поленцата, слагаш на индексите, цъф, не? Това нещо работи вече. Това никой не го е забелязал, защото не е имало проблем. Тъпто на базата данни, наистина, че много дълго време ти може да го забележиш това проблем и заедно ще той те отдали и да не знаеш какво правиш. Тук може би саппорт хората на MariaDB, на MySQL, защото много такива хора да стоят за да справят, защото на тях не знаят точно когато това се случи, не? Защото е open source проекта, всичко е free, обаче изведнъж се оказва, че тя MySQL консултан си, къде отиваш, отиваш от тях и... Какво се е случило тук? Така че това най-често е грешка просто при имплементацията на ОРМ по среда. Някои други въпроси? Добре, ми трябва да започнем малко с първо. Спрете ме като стане 10 часа. Така... Добре. Така. Добре. Започваме с напълно сигурността. Първо е по-гаден от PHP, от гледна точка на това, че позволява различни видове синтаксис и има много градени домейни линии, които правят различни неща, като може да сетнете някаква стойност на градена помейнива и тя да е валюет на този код или да е валюет на системна команда.
И да се запише в... Вие, когато се варвали в асайнмента на тази променлива, реално дясната страна се изпълнява като пълър код или като системна команда и се асайнва на тази променлива. И това става магически за вас, вие няма нужда да сте сложили бактипчета, система и така нататък. Това са някакви магически неща, които вие трябва да ги знаете на пълно да се случват. Освен това самия синтаксис има неприятни неща в структурата си, като той един от малко езици, които имат NLS в себе си, което е неприятното на NLS е, че това е еквивалент на IfNot. Логическата грешка, която много често се случва, е NLS, отваряща скобичка, удивителна, defined или какво си. И какво се получава? IfNot not defined или какво си. Много честа грешка се случва. В нашата фирма много колеги трябва да го убеждавам, че това е много голяма грешка, защото гикет не е NLS. Тук е само за един ред. Другия казус на NLS, който доста хора да загадват е NLS едно нещо или друго нещо. И сега тук if not едното или другото нещо не става много ясно. А когато сложите повече от два стейтмента, като сложите 4-5 стейтмента и кажете if not едното and другото от другото и така нататък, и тотално не сте сигурни какво точно сте имате предвид с началото на този NLS. Защото вие не го четете като if not, а го четете като NLS. Всички разбираме думата NLS, но след втория end или or, тотално сме забравили, че това е if not, ние си го говорим като if. Казваме го опит, много често, много дали дърти първо програмисти, това е тая грешка, докато го четат, не виждат логическа грешка в кода. Така че NLS е едно от първите неща, които на мен ми хрумват. Очевидно е неща, за които вече съм ви говорил, environment променливите. Имате ink променливата, която можете да предефинирате вътре във вашия скрипт. Сега, ink променливата дефинира пътя, от който вие ще инкудвате Perl библиотеки. Трябва да имате предвид, че Perl ви позволява динамично вие да се заредите C библиотека, т.е. нещо, което ви дава достъп до си библиотеки, като например MySQL, или да си инклуднете динамично Pure Perl Mobile. Разликата между двете са, че едното е ви дава си имплементация на съответното нещо, а другото ви дава имплементация на Perl програмен език. Съответно, какво виждате, да кажем разликата между два модула, JSON XS. XS е разширение за Extended Fact, какво беше също забравих, за C-биндинги към C-имплементации и JSON. JSON модул е JSON XS. Ако направите use JSON, това, което ще случи, че ще заредите Pure Perl модул, което е още Perl код във вашия Perl код. Ако заредите обаче XS-а, реално интерпретатора ще знае, че трябва да заради тази библиотека на C и ще изпълнява всичко на C. Съответно ще бъде по-бързо, от гледна точка на това, ще ползвате native код имплементация. Така, ink ви дефинира пътищата, това е като path променливата на Shell, като path променливата на PHP-то, къде ще се зареждат допълнителни, като include path променливата на PHP, извинете, откъде ще се зареждат тези допълнителни библиотеки. Важното е, че вътре имате два различни типа файлове. Докато в PHP всичките ви C библиотеки, C binding трябва да бъдат заредени, когато интерпретатор е стартиран. В Perl това не е нужно. Реално вие си дефинирате с use, казвате коя библиотека искате да заредите. Така, това е ink. Съответно, ако някой може през някаква причина да ви пипа ink-а, това означава, че той може да си инклюдне собствения модул във вашия код. По някакъв начин. За разлика от PHP все пак, всичките файлове, които може да се интурнат в Perl с Use, трябва да са в локалния компютър, където се намира вашия код. Което да и доста ограничава вече код инклюжа на таките. Ако сте добре черутнати, никакви проблеми. Ако не сте добре черутнати, означава, че един юзър на тази машина може да ви накара вашия софтуер да инклюдне неговите библиотеки вместо стандартни библиотеки и не, до някъде сте предсакали. PerlLib и PerlPadLib вече дефинират допълнителни директорики, в които ви се намират още външни модули. И освен това, можете с тире и на командната линия на първите етапа да добавяте include директорики. Екзекюшън на Perl скриптовете мисля, че е тривиален.
изпълнявате Perl интерпретатора, който се казва Perl, подавате му някакви опции и файл, който вие искате да... вашия скрипт файл, който вие искате да екзекютнете. Така, следващите неща са интересни. В Perl имате exec, имате bat типчетата, имате system, имате QX. Сега, QX означава call и execute. Тоест Q е тук е така. Идеята е да имате друг вариант на единични кавички, двойни кавички и скобички, които да ви улеснят, когато слагате някакви стрингове, за да можете да си използвате вашия стринг единични кавички, то тогава можете вашия стринг да има единични кавички, да го сложите вътре в Q, наклона, т.е. между двете наклони да сложите вашия стринг. Много готино по този начин наистина се изчиства писането на текст. Няма нужда да се скейпвате единичните кавички. Много приятно. Само че QQ е двойни кавички, а пък QX екзекютва системния команд. QX е еквивалента на бактипчетата. Така, бактипчетата и QX, която се екзекютва, сатадалата се подава на племенината, към която го асайвате, екзека и той. От друга страна, систем е по-граден. Систем ви дава възможност да екзекютнете командата като на PHP и да ви ретърне error от кода на командата. Много приятно, до момента на който не настъпите един-два бъга, които трябва да знаете за систем. Сега, ето го систем. И начинът, в който ние бихме екзекютвали командата, би била систем, т.е. ще се върна първо на това. Начинът, в който ние бихме екзекютвали командата е систем и нашата команда. И тук в двойни кавички ние интерполираме username. Ако username не е валидиран, ние тук директно може да направим shell code injection. Не е буквално на shell, който се изпълни, защото system стартира bin bash на виниците или bin sh на виниците и в този shell изпълнява тази команда. Съответно, вие ако напишете валидни shell команди тук, те ще се изпълнят. Така, т.е. ако юзернейма ви е точка и запетая cat pass server, не само ще катнете е тоя файл, но ще катнете и е тоя файл. Разбирате? Така. Сега, какво ще се случи, ако точка е запитая да му разнеш? Ами ще затриете целият сървър. Всички файлове, до които този потребител има право да чете. Което, дори на скорочен Linux, това са бая файлове да пише клас. Така, сега, за да не се случва подобно нещо, това, което може да направим е да кажем на систем, че го използваме като друг компонент на команда. Т.е. ще подаваме два параметра. Първият параметър ще бъде командата, която трябва да се изпълни, при което систем ще резолвне пътя до cat и ще го даде на bash, ще каже това е командата cat, която искам да изпълня. След това всичко, това ще му подаде параметър на тази команда и няма да експандва в bash нищо. Разбирате? Което е един тип prepared statement, да го наречем, prepared system. Сега, аз обаче ще покажа някакви неща на систем, които хората не се сещат. Първо, това нещо може да става с масиви. И много хора в Perl използват масив, за да предадат аргументите на систем, където първият елемент от масива е командата и другите елементи тук са параметрите, които подаваме към командата. Което е много приятно в момента, в който някой не реши да почва да пушва директно user supply data в масива и изведнъж ми направите примерно тук off by one проблем с работата с този масив. Вариант 1 би ви сменила командата, която се изпълнява, вариант 2 би разменила параметрите, които вие подавате на командата. Съответно, all by one бъговете, които излезват толкова не-security проблеми, се оказват бая security проблеми в скриптовите езици. Така, и следващото нещо, което се вижда тук е, какво ако искаме да вземем резултата от систем и да ни да проверим error report кода на командата. Повечето хора, които познавам, правят точно е така, казват система е какво си равно на 0. Ако е 0, значи return кода на командата е 0, значи всичко е 6. Не баш. Защото ето какво трябва да направим. Реално трябва да проверим error report кода от систем, дали е минус 1, което означава, че систем не е успява примерно да намери bin bash, за да ви екзекютне вашата команда. Т.е. не командата е счупена, а самият систем е счупен, разбирате? Така, след това, ако не е това, забележете, че трябва да го добавим, тук правим binary append 127, за да може да намерим следното нещо.
дали тая команда, която ние сме екзекютнали, е екситнала с някакъв определен сигнал и дали е върнала call dump. Определения сигнал го взимаме с end127, а пък дали е с или без call dump, т.е. дали имаме нещо записано на хард диска, го пише с i128. Иначе, ако искате да вземете един епот колен, реално който е бил на командата, трябва да направите долъче въпросително, което е exit colon на систем, и да го shift lightнете с 8, за да вземете реалното число, защото иначе числото е грешно. Причината това нещо да се случва е, че вие имате 16 бита, обаче във вторите 8 бита се записва тази информация и вие ако не прочетете вторите 8 бита, във вторите 8 бита има нулички и четете грешки. Ако не знаете това нещо и до сега сте писали на PHP, на Python, на whatever език, изпълнявате си систем, проверявате гледата на 0 и yes, това не работи. И това винаги връща грешка, въпреки че командата се екзекютва. Се екзекютва правилно. Така, това го пише тук, пише още допълнително нова информация за систем в Paradox, но дали това е едно от нещата, които просто показват как ако си писал на друг програмен език и изведнъж идваш да пишеш на Perl и не знаеш за някакви такива супер тривиални неща и не си зачел документацията на командата, която използваш, защото тя работи, изглежда и да работи на функцията, която използваш, нещата могат да се счупят. Така. Error handling. Тук ли беше? Упс. Paradox. Добре, айде за error handling, защото е по-дълго, ще ви говоря следващия път. Нека да разгледаме това race condition, който е направен тук. Много често, в много скриптови езици, абсолютно същия казва го имаме и в PHP, просто не съм се сетил да го покажа. Имаме следното нещо, казвам ви проверяваме файла, след това отваряме файла. Очевидно това е сериозен race condition, бъде просто причина, че между 38 и 39 ред, както виждате, аз мога да рейсна. Като например, за да може това нещо да работи, пак ще ви кажа, ще припомня какво ви казах. Ще забавим писането на хард диск. Как ще го забавим? Ще генерирам много записи с писани, четене към това хард диск. Аз ще го генерирам с моят скрипт. И отделно ще пусна друг скрипт, който върти единственото нещо, да подменя този temporary файл, който се намира в тълпа, която е World Writable Directory, в която и аз мога да пиша. Съответно, това проверява дали този файл съществува и след това го отваря. Ако това е на друг потребител, изведнъж на друг потребител може да отвори файла, който аз контролирам, не е файла, който той иска. Съответно, тук ви казах, това, което правите, решението тук е тривиално. Отваряте първо файла и след това правите стат в файловия дескриптор. Пак може да направите това нещо и в Perl. Другото нещо, което също ви обяснявах отгоре-отгоре е отварянето на файлове. Perl е много либерален, като стария и дава възможност вие да си дефинирате отварянето на файла или писането към файла в една променлива, като използвате два параметра. Първият параметър е файл дескриптор, който подавате, а вторият параметър е пътя до файла, плюс в началото дефинирате дали това ще бъде файл, към който ще четете или ще пишете. Съответно, мода за отваряне може да бъде запис, презапис, четене, четене с запис, това е запис с четене, можете да стартирате команда при Open и да получавате и да изпратите към тази команда на CTRL да има нещо, или да четете, да изпълните команда и да вземете CTRL out от тази команда, което е много приятно, обаче това означава, че ние ако не санитайзваме този user data и не използваме трикомпонентен с три параметра да викаме Open, това което се случва е, че user supplied data може да дефинира дали ние ще изпълним команда, дали ние ще запишем файл, дали ние ще overwrite файл. Така че винаги ви трябва да използвате в Perl специално трябва да използвате Open с три параметра и да си дефинирате точно каквото имате предвид. Едно от интересните неща на Perl е, ако искате да си направите temporary файл с неясно име, можете да използвате ето това магическо нещо, при което можете да пишете в това файл и не е ясно къде се намира това файл. Много приятно. Проблемът на това нещо е, че наистина не е ясно къде се намира това файл. И за повечето application това е дадено, не? Все пак им трябва да бъдат по това файл да го отворят. Така че затова тук забележете се ползва четене и запис, защото реално ние искаме да
имаме това файл descriptor, да можем да го прочетем после и после го затворим до там. И не знаем какво става. И последното нещо, което ще ви кажа за днеска за Perl е Tainted Model. Perl е единствения език, който познавам да има подобно нещо. Идеята на Tainted Model е всеки един user input, било то от файл, на commander prompt или от environment, всеки един от тези три инпута, вие да не можете да го ползвате в променива, преди тази променива вие да, да сте санитайзвани по някакъв начин. И под санитайзване разбирате да сте направили да сте изпълнили regular expression върху съответния лист, който ви е подаден, и от него да сте взели само това, което regular expression е мачно, да сте ще го копирали в друга променива. Това е важното нещо. Като имате два типа Tainted Mode, тире малко Т е само да ви плаща warning-и за какви неща не сте си проверили. Значи, кои неща са Tainted. Какво е Tainted? Това означава, че тази променива я ползвате без тя да е проверена. Това са опетнени данни. Главното е нещо, което би трябвало да използвате. Това е, когато вие пишете някакъв скрипт и в него използвате променливи, които не са проверени, то тогава скриптът е фалира и изобщо не можете да го пуснете. Освен това, когато идете на малко или голямо Т, когато правите spell check код на compilation check на Perl скрипта, ви казва, че ви трябва да стартирате compilation check-а с проверките в ключени. Въобще, това на следващия път ще продължим да си поговорим какво са warning, strict и regular expressions и така нататък. Доброто са ви 5-6 странички, които искам да разгледаме с Perl. И след това продължаваме с Python или Ruby, не съм че видя, кое ще съм подготвил. И след това ще ви контролим. Стига толкова за днеска. Айде да ходим на Team Beauty.